напълно заслужена победа за Слави и напълно заслужена награда за играч на матча на Воен Никол. Заповядай, това е за теб. Ами, благодаря много. Малко по-специален матч със сигурност за феновете на Слави, за вас като футболисти срещу Локомотив София. Как видяте и този двубой? Ами да, винаги в този матч има заряд. Последните няколко матча тук беше тежко. Наистина всеки матч играхме по-добре от тях. Имахме положения, но накрая си тръгвахме с загубата. Много съм щастлив, че днес успях да помогна на отбора, да победим и да си тръгнем с трите точки, защото бяха изключително важни. Намираш ли головата си форма? Три гола след рестарта на Ебет Лига? Ами, надявам се. Чувствам се много добре в Славия. Има страхотен колектив. Всичко това, което се говори по медиите, Ябълка на раздора и такова, няма нищо подобно с облекалнята. Наистина, момчетата са супер щастливи, има супер атмосфера. Чувствам се много добре. До къде може да стигне потенциал на Славия според теб до края на сезона? Предстои да разберем. Никой не ни е поставил някаква конкретна цел. Ние играем матч за матч, излизаме срещу всеки да победим, независимо дали е ЦСКА или Лудогорец или последните отбори в класирането. Надявам се да стигнем до седмото място. Благодаря, пожелавам ти го. Всичко успех. Добро.